Добър вечер с новините от Казанлък и региона в петък. Краеведски четения за историята на Казанлък и региона ще се проведат в мултимедийната зала на Исторически музей Искра. 15 интересни доклада ще бъдат представени пред казанлъчани. За поредна година община Казанлък, Исторически музей Искра, Общинска библиотека Искра и Краеведско дружество Иван Енчев Видео организират краеведски четения. Събитието ще се проведе на 24 октомври, вторник от 10 часа в мултимедийната зала на музея. Докладите, които ще бъдат представени в тазгодишното издание, са 15 и са насочени към историята на Казанлък и региона. За поредна година участие ще вземат както краеведи, така и представители на културни институции, учители и ученици. Сред докладите са мемуарите на полковник Мартинов от 23-ти пехотен Шипченски полк, Казанлък след освобождението си, старите казанлъшки фамилии, от които е композиторът Добри Христов, лични имена на българите от Казанлъшка околия в хилендарски поменик от 18 век, Петю Ганин 1839-1913, още нещо за бита на българина в няколко жатварски песни от село Турия и няколко стихотворения за Казанлък, както и много други доклади. Финал на краеведските четения ще постави своеобразна дискусия между участниците. Продължаваме с криминални новини. В 7 часа и 10 минути е получено съобщение за пътно-транспортно происшествие на пътя на разклона за село Дунавци. По първоначална информация между две коли, едната управлявана от 54 годишен мъж, а другата от 57 годишен мъж. Пострадал е 57 годишния водач и му се е оказало медицинска помощ. 54 годишния водач е тестван за употреба на алкохол, отчетен е отрицателен резултат. Временно движението в района беше затруднено. Над 2600 са сигналите за пожарите до момента на територията на област Стара Загора. Повече по темата в следващия репортаж. Над 2600 са пожарите до момента в област Стара Загора, а като количество са по-малко спрямо предходната година, а най-тежките в Казанлък през последните месеци са на територията на парк Тюбе. В района на Казанлък пожарите са сходни като бройка в сравнение с 2022. Сега дали са по-сложни, дали са по-леки, не бих казал, защото пак се наложи на няколко пъти да реагираме с по 4-5 екипа. Знаете, старта на тежките происшествия беше даден с пожара, който беше между Мъглиж и Казанлък през месец август. Лошото конкретно за този пожар, пък и за няколко в последващи, е силния вятър, който беше заедно с високите температури, и там реагирахме с всички налични средства на службата в Казанлък. Съдействахме с колегите от Павел баня, Стара Загора и Гурково, и благодарение на подкрепата и на горските служители и на военни формирования успяхме да се справим в рамките на 2 дни, като защитихме както гората, така и обектите в непосредствена близост до това происшествие. Другите по-емблематични пак бяха в района около Тюби. Напоследък преди 10 дни пак имаше такова тежко происшествие през нощта. Гражданите може би виждат тези и са запознати, тези, които вие отразявате и които са през светлата част на денонощието, но знаете, нашите екипи дежурят денонощно и не по-малко сложни происшествия имаме и през нощта. Хубавото е, че успяхме да се справим без съществени затруднения и съответно, че колегите са здрави и нямаме контузии и някакви тежки неприятности с тях. Припомняме, че 2 екипа от Старозагорско се включиха в гасенето на тежките пожари това лято в Гърция. Тежката ситуация в Гърция е във всички южни страни от Средиземноморието. По линия на Европейската програма за защита ние участвахме с модула за гасене на горски пожари. Под ние казвам България. В този модул от 15 екипа 2 бяха от регионалната дирекция Стара Загора, 1 екип от Казанлък, от районната служба тук, и 1 екип от градската пожарна на Стара Загора. Това допълнително натовари нас за реакция през лятото, тъй като тези 2 екипа са важни за всеки, но по линия на тази защита бяхме длъжни да помогнем на нашите колеги от Гърция. Първоначално екипите бяха дислоцирани в град Солун, в областта Солун, и помагаха където се налага там. Впоследствие, след като ескалира ситуацията на остров Корфу, бяха пренасочени там и в рамките на почти месец помагаха. Отзивите са страхотни. Действително, благодарение на нашето задействие, на съдействието от още 4 други държави от Европа, гърците успяха да се справят с тежката ситуация през лятото.
Голяма помощ при борбата с огнените пламъци оказват и доброволната служба към община Казанлък, а записването на нови кадри в нея е препоръчително. От районна дирекция Пожарна безопасност и защита на населението апелират за стриктното спазване на основните правила за безопасност, за да опазим имуществото си и природата от пожари. Благотворителна фотосесия с цел създаване на календар за бъдещата 2024 година се проведе в районната служба по пожарна безопасност и защита на населението Казанлък, организирана от фондация Animal Hope България Казанлък. В каузата участваха казанлъшките огнеборци. Средствата, събрани от продажбата на календарите, ще бъдат дарени за подобряване условията в общинския приют и неговите обитатели. И завършваме със спорт. Казанлък бе домакин на индивидуален турнир по пожароприложен спорт, двубой за купа СЕФ 3. Повече подробности вижте. В районна служба пожарна безопасност и защита на населението Казанлък и на стадион Севтополис се проведе четвърти индивидуален турнир по пожароприложен спорт за купа СЕФ 3. В надпреварата взеха участие над 50 състезатели. Паралелно се проведе официален турнир в категориите юноши и девойки. Той се организира и в календара на Българската федерация по пожароприложен спорт. Имаме гости от няколко регионални дирекции. И хубавото е, че правим формат, в който участват юноши и деца, т.е. във всички възрастови групи ще има състезатели. По този начин развиваме спорта още малко по-напред в перспектива и очаквам да се получат добри резултати и да мине без контузии. След този турнир предстои в кавички почивка, защото ние имаме възстановяване и подготовка и през зимния период. Естествено, перспективата е 2024 година. Аз съм ръководител на националния отбор на България по пожароприложен спорт и за до година сме заложили участие на два силни международни турнира в Словакия и в Чехия, съответно през юни и август месец. Така че в рамките на националния отбор голяма част от нашите състезатели, които са от Казанлък и Стара Загора, ще участват също, тъй като формата 10 състезатели, 7 или 6 от тях са от нашата регионална дирекция. Така че спираме с състезанията може би до месец май, но продължаваме с подготовката, за да сме още по-добри другата година. В двете дисциплини изкачване с щурмова стълба и 100-метрова пътека с препятствие в надпреварата за купата СЕФ 3 се включиха състезатели от районните дирекции по пожарна безопасност и защита на населението от градовете София, Стара Загора, Варна, Враца, Плевен и факултета по пожарна безопасност и защита на населението. Така видяхме седмицата. Приятни и спокойни почивни дни!